Добра работа на Милош Петрович. Димитър Илиев след това не се справи по най-добрия начин в една ситуация, в която сме свикнали да го виждаме в далеч по-добра светлина. Първис Омарбаев отново обаче овладява избитата топка. След това Карагарен технично назад към Кристиан Гомис. Сега вече малко повече спокойствие, след като младия Мартин Паскалев подаде към Конър Руан, който след двойно подаване с Томашевич измъква топката. Салинас малко по-задна позиция тук. Отново Руан и отново двойно подаване с Томашевич. Георги Минчев е в засада. Оливие Вердон въпреки това направи необходимото. Димитър Илиев с шанс да поведе топката в наказателното поле. След това Омарбаев още един страхотен пропуск, може да го наречем смело, защото и това, което Илиев направи, също спада в тази графа и влиза в тази графа. Самата реакция на капитана на черно-белите говори красноречиво за това, че той може би трябваше да стреля. Тук още веднъж маркираме засадата на Георги Минчев. Заради отиграването на Оливие Вердон такава, разбира се, не бе маркирана. След това и отново твърде художественият подход от Димитър Илиев. Всеки друг на неговото място би взел решение тук веднага да стреля към вратата на Кахлина. Омарбаев след това пък имаше чудесна възможност да го направи и го направи. Но таджикистанският национал пропусна, след като топката бе заложена на по-удобния за него ляв крак. Може да увлече си синьо Йосип Томашевич. Чак сега четворката на Лудогорец получава. Интересен пас за Доминик Янков и то много добър. Спасяване на Лукас Рейдър в 9-та минута на срещата. Виждаме и първия по-напрегнат момент пред вратата на Лукас Рейдър. Много добре изградена атака с участието на Кирил Десподов и Сисиньо. Пасът на бразилеца към Доминик Янков бе перфектен и позволи още с първото докосване на Янков да стреля. Да, право в ръцете на Лукас Рейдър, но със сигурност атаката. Още една възможност за Десподов, този път от другата страна на наказателното поле на Рейдър и под доста по-опасен ъгъл за центриране. Неговото центриране е факт, но е факт и поредната добра намеса в случая. Милош пет подавания на матч се движи Клод Гонсалвеш, когато говорим за изиграни пълни 90 минути. Сега Тек Петей много добре сви топката. Доминик Янков получава шанс да стреля. Спасяване на Рейдър, след като немският вратар направи всичко по силите си да предотврати главия удар, защото при шута на Янков имаше рикошет. Тек Петей иначе отново добре събра няколко футболисти на съперника в последния момент. Милош Петрович усети какво ще стане и се отдръпна, за да пресече топката към Сотирио. Ударът на Доминик Янков не бе достатъчно добър. Паев предпочете да разиграе с Салинас. Отново нещо по-опасно за Лудогорец след късото изпълнение на свободния удар. Топката стига чак до Рейдър, който разбира се ще търси Георги Минчев. Отлично отклонява към Карагарен и тук много важна намеса на Шакил Пинас, който сам сега ще може да създаде главоболия за защитниците в черно и бяло. Отлична топка за Доминик Янков, предоставена му от Пьеро Сотирио. Тек Петей искаше подаване от кипърския футболист, докато решението на Сотирио бе да заложи топката за Доминик Янков. Това са най-изгодните, най-удобните ситуации за Лудогорец, когато бързо успее да отнеме при малко повече футболисти в бяло и черно. Омарбаев и Сотирио в тежък сблъсък. Отново Омарбаев остава на игрището, а през това време Тек Петей е съборен в наказателното поле. Струва ми се решението на Драганов, обаче е за пряк свободен удар. Ще станем ли свидетели на много любопитен казус по подобие на този вчера в столичното дерби между Славия и Левски? Карагарен има претенции за това, че негов съотборник Георги Минчев е останал на тревата в центъра на игрището. Играта е трябвало да бъде спряна. Ето я контузията на Минчев в областта на левия лакът. А това е пробива на Тек Петей. Прави всичко по силите си Тек Петей да се хвърли в наказателното поле в опит да спечели ДУСПА. Сега ситуацията ще бъде разгледана от видеоасистент арбитрите. Споменах и техните имена в началото на коментара. Станислав Тодоров и Милена Рабаджиев. Надали може да разчита на по-сериозен опит при помощта, която Драгомир Драганов ще получи. Решението е за ДУСПА. Казах ви, че изглеждаше в
реално време още по този начин ситуацията. Трябва ли да отпадне сега жълтия картон, защото и по-рано в хода на днешния ден говорихме, че степента на наказание би следвало да бъде намалявана при конкретни ситуации. Когато говорим за задържане, нещата опират до тълкуване на ситуацията от арбитъра. Пиеро Сотирио ще се наеме с изпълнението в 61-та минута на срещата. Шест гола в 8 двубоя в FBET Лига за Пиеро Сотирио. Сменят нерядко изпълнителя на 11-метровите наказателни удари Лудогорец през годините. Сега Сотирио срещу Лукас Рейдър. Греда, втора греда, добавка на Сотирио и пропуск. Изключително любопитна ситуация, която завършва с непряк свободен удар за Локомотив Пловдив, тъй като без Рейдър да докосне топката, Сотирио направи добавка. По-интересно обаче бе самото изпълнение на кипърския футболист. До последно се дебнаха с Рейдър, не треп на немския страж, в един типичен за тази нация стил. Много добро изпълнение, трябва да кажем, на Сотирио като точност, въпреки че Рейдър го издебна. Вратарят на Локомотив Пловдив нямаше шанс да стигне до топката, но тогава на помощ дойдоха двете греди. Верния път към вратата на Рейдър, макар и ударите да са все повече и повече. Чибота, съборен ли бе? Втора дуспа за Лудогорец в тази ситуация. Кристиан Гомис претендира, че не събори на земята и не препъна Мавис Чибота. Решението на Драганов, който трябва да кажем бе на отлична позиция, е категорично поне към момента. Един случай вече, в който Драганов трябваше да разчита на помощта на Станислав Тодоров при дуспата на Пиеро Сотирио в 60-та минута. Сега гледаме още веднъж шпагата на Гомис. Закъсня безвъзвратно Кристиан Гомис тук в ситуацията. И най-малкият контакт може да бъде достатъчен, за да получи главният арбитър основание за отсъждането на дуспа. Доста спорна ситуация. Естествено, Драганов ще изчака помощта от Станислав Тодоров и Милена Рабаджиев, които са видеоасистент арбитъра и неговия асистент. Драганов ще гледа сам ситуацията. Очевидно получи насоки от Станислав Тодоров, че тя не е черно-бяла и ще трябва сам да прецени Драганов дали има контакт при шпагата на Кристиан Гомис в краката на Мавис Чибота. От тази камера изглежда по-скоро така, сякаш контакт няма. Това е картината, която и Драганов в момента вижда. Какво ще е решението на един от топ арбитрите ни? Няма дуспа. Жълт картон за симулация за Мавис Чибота, оцелява Локомотив Пловдив и в тази ситуация. Да, Драганов, мащабно погледнато, надали ще е доволен от това, че в двата случая, в които имаше за отсъждане тънки ситуации, не бе прав, но в крайна сметка за това е видеоасистенцията и тук тя отново се намества в помощ на главния арбитър. Това оживи трибуната на гостуващите привърженици. Много близо. 1 минути
при подаването тъгов удар на Чибота, стрелял в поле с десния крак. Сакил Пинас го направи с левия автогол на Кристиан Гомис в 90-та минута при този пробив от дясно. Кристиан Гомис забожда топката в собствената си врата. Много силен двубой иначе за Кристиан Гомис, но в този случай струва ми се много трудно може да бъде винен централният бранител на Локомотив Пловдив, защото отиграването за Лудогорец в атака бе много, много добро и то отново идва в добре познатата ни зона. Още веднъж лошата подредба. Шакил Сно няма никаква идея какво прави на игрището в този момент. Не беше трудно за предвиждане това. Отново се сочат един с друг с пръст хората на Локомотив Пловдив, на Александър Тунчев в тази зона. Милош Петрович и Шакил Сно най-вече забравиха Тек Петей, който след поредния си пробив, може би пети или шести в една и съща зона, само през второто полувреме, този път се превръща в главния виновник. За това Лудогорец да открие резултата в последната 90-та минута на стадион Хюве Фарм Арена в Разград. Ще трябва да преглътне разочарованието Георги Иванов, освен ако неговите футболисти единоборство. И Хиньо Марин също ще получи жълт картон. Ще бъдат ли добавени тези изгубени секунди сега от Драгомир Драганов? Много често е ставало въпрос за недостатъчно сериозното продължение, което назначават арбитрите у нас и недостатъчно стриктното спазване на изгубените секунди с смени, прекъсване на играта и прочее. Сега още проблеми за Александър Тунчев в център на отбраната, тъй като Мартин Паскалев получава втори жълт и съответно червен картон.